Здравейте и добре дошли в моя първи клип за моя YouTube канал, а именно в днешния епизод ще оцеляваме в Minecraft. Ако искате още видеа на Minecraft или на някакви други игри, може да праснете лайк бутона, се абонирате за канала с камбанката, за да не изпускате следващите видеа. Сега е време да цъкаме синглплеер и да започваме. Да цъкаме Create New World и така. Нашия свят ще окръстим оцеляване 2025. Е така. Тъй на Seed. Така, на Seed. Какво да бъде? YouTube. Оцеляване BG. Примерно. Така, бонус честове не. Да генерира структури. Create New World. Да видим на какво място ще ни спауне. Така. Малко не ще лагва поради факта, че всичко зарежда в момента. Като на F3. Да, в момента повече FPS принцип снимам, но просто зарежда всичко. Нека да изчакаме да зареди всичко около нас, за да не забива по този начин. Майко. Иначе нагоре вижте колко е FPS, стигна до 100 и сега пада надолу. Така. Има някакви нови неща между другото в Minecraft. Това какво е сега? Leaf Litter, това какво може да се прави, изобщо не знам. Ще съберем някакви такива, може да ни потрябват за нещо. Чакай, може и от настройките нещо. Направим чанковете на Max. Това може да е тук. Да видим. Да, сега би трябвало. Не знам дали ще се оправи този бък. Това лагване. Нека да счупим първото ни дърво в оцеляването ни. Надявам се тази поредичка на Minecraft да ви кефи и да искате още видеа на нея. Също така и на другите игри. Така, нека си направим това да го дръпнем. Инструменти, които ще ни потрябват, само че нямаме за лопатка. Няма страшно, сега ще си вземем дърво и ще си направим лопата. Така, и една лопата. За мотика не, всъщност ще имам за мотика. Всеки случай, ако намерим село, да имаме. Ето. Нека да вземем нашия първи камък. Тук има някаква пещера, интересно. Ако някой знае как да го оправя този лак, моля да ми пише в коментарите, ще съм му благодарен. Ако ми кажете как да го оправя. Но да, нека да си вземем първите камъни и да заключим Achievement Stone Age. Сега ще го забързам, когато събера достатъчно камък за всичко. Или просто ще купаем докато киката не се щупи. Така че да, на 2x ще е забързано и се връщаме като киката не се щупи.
Така, кирката не се щупи, събрахме 59 кабелстон. Така, нека свием нашето крафтинг тейбълче. Да дръпнем тия дървени неща, да се направим каменни. Така, мече на 1, браза на 2, кирка на 3, лопата и мотика. Така, събрахме не айрон, събрахме дърво. Сега, да, събираме дърво, събрахме кабелстон и почваме да експлорваме някъде, да търсим къде да си направим къщичка. Наистина не знам този лак откъде е. Но ако намалим примерно чънковете, това го спалим на 100 примерно. Не знам, ако някой знае, да ми пише в коментарите. Не мисля, че го правих, обаче май. Така. Това за първи път го виждам в Майнкрафт, такива дървета, точно така. Сено някакво съборено дърво, тук паднало на земята. Прашчо. И тук някакви нови храсти. Интересно. Има някакви нови неща в Майнкрафт, които не съм ги гледал. Охо, въглища. Аз искам да тия неща, моля да се правим нещо изобщо. Не, нищо не мога да се правим, мога само за декорация. Така, събираме кол, защото ще ни трябва все пак както да печем нещата и да взимаме и торчове. Както знаете, първата нощ винаги е най-трудна. Така, събираме и... Да, кол събрахме 26. Така, аз викам вече да почваме да експлорваме, да си търсим място за къща. Или пък просто да почнем. Ето вижте, пак има такова. Сигурно някакви апдейти, ето цена са паднали дървета, нещо такова. Виж как се чува като натът покрай листата, някакво такова. Ох, странно. Гъба. Налова за гъби. Черна овца. Така ще ни трябват и... такова. И вълна за легло. Още гъби. Явно сме мастери на гъбите. Какви са тия кошки, бе? Аз верно съм изтървал нещо, май. Аз семе нямам. Ето. Я ще дойш ли? Ако взем две случайно. Ги... Какво? Блюек. Уоу. Това е интересно. Аре бе, едно сит, няма ли да ми дадеш? Ето. Айде, какво ще стане? Предпам малко такова. Да. Маничко, бебенци. Така. Взехме и блюек. Още един блюек. Може да се фърлят. Интересно. Така, това е спрус. Ого, бровинки. Какво трябва да е това нещо? Чакай. Какво е това? Това парсета ли са? Крави ли са? Крави. Интересни крави. Ще ги убим с
всичките за да си направим, да имаме храна и кожа. Вълци. Стадо вълци. Така. Ами освен да ви разкажа малко и за мене, докато търсим село или нещо такова. Майко, това колко забива, ужас. Казвам се Здравко, на 17 години съм, от град Търговище. Исках отдавна да почна YouTube канал, но сега решавам да почвам. Не знам, защо не го почнах по-рано. Леле. Лага е инсейн просто. Лага е просто ужасяващ. Лели. Не знам кое да намаля, кое да увелича. Навлечен, който е на 20 примерно. Да, на игрите, които играя за сега са Minecraft, CS2 и Евротрък. Понякога и някакви други игри с приятели. Като се събираме. Спаунър. Това е спаунър там, или не? Не е спаунър. Какво друго да кажа? Тук. Да, имаме черна вълна. И май ще се умира. Не, аз се умира. Какво да кажа още за мене? Ами... Майли... Каква е тази пещера, бе? Три вълни имаме, супер. Хобитите са ми да играя игри, естествено. Да излизам навън с приятели, да се забавляваме. Също обичам и настолни игри, каквито и да е. Нека се обаче да печеме храна поне. Обичам предизвикателствата също, тъй че може примерно за видеа, ако искате да ми давате някакви предизвикателства и да ги правя. Мисля, че ще бъде интересно. Така. Първата ни изядена храна. Аз всъщност мисля тук да си направим горе-долу къщата. В смисъл да не е равно. Но може да измислим нещо примерно. И тук е малко по-така равно. Може нещо да се измисли. Разбира се, може и понякога да игра на off-cam, нали, без да снимам. Така че, да. Докато се пече храната, аз викам да почваме да си оправяме местенцето за къщата. Като махаме, освен тези, нали, дърта да махам. Очаквайте скоро и клипове и на CS, както и на Евротрък. Горе-долу това са игрите, които играя. Играя и други игри, но не чак толкова, нали. Скоро почна да играя Forza 5, обаче много ми забива. Не, че ми забива, върви ми добре, но понякога излиза Low Streaming Badwind, което е гадно и дразнещо. Така, сбираме дърво.
Също ми дайте идеи какво да правя, на какво искате игри, нали, в оцеляването, някакви предизвикателства. Кокошка махни се веднага, ако се мъча. Просто ще те убим. Така. Тук има бая, обаче място. Вижте. Ако махнем всички дървета, ще стане много хубаво място. Това дърво е бая голямо, така че бая дърво ще съберем между докато разчиствам. Пък и храната не се готви, а пък за следващия епизод ще влезем в равина да видим какво има. Мога да има и някои интересни работи, примерно айрон или злато, или пък диаманти. Така, сега имаме някакво дърво, с което разполагаме. Ще пуснем другата храна. И аз тази вълна къде сложих. Така. Направим дърво, такива планкове. Не 8 честа. Един двоен чест поне, да не ни е пълен инвентара. Така. Слагаме всичко. Тези инструменти не са ми нужни. Тъй че ще ги хвърлим долу. Чакайте е тук. Да минем и да ги пуснем надолу. И там лава, дали ще може да пуснем в лавата? Или няма да можем? Няма можем. Еми, пускаме ги. И аз се пуснах сам. Олеле. И ако нямаше изход, ще да бъде ужасно право. Ей, риба. Как ма блъска? Сега, дали ще може да излезем в въпроса? Ох. Чакай. Така, излязохме. Едвам. Аз исках да цъкнах контрол, нали, да клекна. Само че цъкнах това за, нали, бутона за бягането и почнах да бягам. Така, взимаме си сега с прус ще стриме, защото тук е баяме за спруса, пък и ще изглежда по-хубава къщата. Така ще го стем. Нека съберем саплинги. Да си имаме. Само че трябва да изчистим още. А брадвата ни е на 12 удара. Тъй че ще трябва да си направим нова брадва. Се щупим. Бам! Как знам. Така. Ще направим нова брадва. Вече има един стак дърво. Така че супер. Една брадвичка да си направим. Да оставим нещата вътре. Да разчистим още. Та, казах за себе си, казах какво може да има в канала за напред. Какво друго да кажа? Освен да се абонирате. Първата ни цел, която следя е 50 абоната. После напред към 100 и така, нали, напред. Така че ще съм ви благодарен, ако успеем да стигнем 50 абоната. Нали, това ми е първата цел. И скоро очаквайте и лайфове. Така, сега листата се махат. Тук
Докато се махна тия листа. Окей. Това дърво ще го ползваме за така за планкове. Нямаме място, трябва ни повече дърт. Обаче няма откъде да вземем. Кой е това хращ с това дърво, просто с бати храст листата. И да, ще ни трябва бая дърт, за да може да направим по-голямо място за къщата. Оп. Можем от малко по-нататък, но за сега толкова смай ще ни стигне. И обаче бая саплинги събрахме. Глед, 24 саплинга събрахме. Така, листа, той, храна горе. Чакаме готово, ма, да. Ще свем другата храна. Ето тази храна. Те си храна. Ти идваш тук. Ако да си подредим честа, че мязам на... Да не казвам какво. Така е, тето ще го ставим тук до леглото, перата тук. Вълната. Там ще я плюснем някъде просто. Така. Малката лисица уби кокошка. Ехе. Малка лисица убиец. И от тук освен... Видим сега как да започна къща. Чаче. Тук назад, може би 1, 2, 3 е така. Не съм много по строенето, но понякога ми се получава. Но някаква първоначална къща е така, да, колкото да имам е така едно разклонение, примерно. Е така, тук логове. Да, той мога така да го запълним просто. Тук така още едно разклонение. По-скоро да е така. Влизаме така по... Така е сега едно навътре. После на тук. Те колко блока са на там? 3 блока, окей. Да, не сме сложили точно 3 блока. Няма да е хубава къщата. Но... Да, ще се опитам колкото мога да направя хубава. Да, тук трябваше да е логове. Или пак да минем навътре един път. Така минаваме навътре един път. 4 блока ще съм. Ще взем леглото да ги наспим. Така. Мисля е тук да ми е нещо като стаечка такава. Мисля там да ми е спаун поинта. А пък някъде натам ще ми е нещо друго. Те сега. Тук просто... Да. Това дърво ще го направим на планкове. Толкова не трябва да... Едно е така. След това 3 навътре и после натам. Да, тук е дървото. И тук да вършваме. Косових 2 обаче. Оп. Мисля, че това ще ми е къщата. Като го правим ще стане, надявам се, по-хубава. Така, взем храната. И освен да го вдигаме с още едно, обаче ще ми трябва така, може би, на 4. Опа.
да го свехме настрани. Тук няма обаче. Или то си е така. И така. И ето така. И слагаме сега тук. Ще имаме така нагоре. Всичко ще го се направим на план, който ще ни трябват. А за сега логове не. Така. За момента не се получава толкова лошо. Така, нека слезем. И се преместим нещата. Само че често малко трудно ще го преместим. Сега, тук мисля да ми е с крафтинг тейбъла и печки, нали, да имаме. Да, си преместим сега честовете. Къде е честа? Аз хубаво го подреждах, ама за какво? Като ще се премествам. Те взимаме си честчето. И е така. И от тази страна тук съм още едно легло. Само че за сега тук често няма да ни терят. Така, къде съм често? Може би е тук един двоен. Пък в последствие ще си направим различни, нали, различни честове за всичко, нали? Тя лифове мога ги своим някъде тук отпред, примерно. А те могат да слагат 4. Бе, като си съберем достатъчно дърт, като направим тук някакви стълби, нещо такова, тогава ще слагам часом поне една врата да имаме. Естествено с прус врата. Цак, цак, ай. Така. Покрива за сега няма да го правим. Чай сега да излезем по един хубав начин да си спам това дърво, че ми пречи. Да го махнем, че ме дразни. Как е точно до къщата. И то ще се маха листа по листа. Също и това да махнем. Чух паяк между другото под мен. Че тази врата да я махнем. Че изглежда тъпо. Тук освен да направим една малка вратичка, която да минава нататък. И тук нещо да направим друго, примерно. Ще видим какво ще направим. Сега си оставим нещата. Каблстона ще е горе, храната ще е долу. Саплингите там, дърта е тук. Вълна, кожата тук. Това така. Яйцето пак е храна, нали? И пръчките тук горе. Да, хора, като цяло мисля това да е за този епизод. Това беше моя първи клип в канала ми. И както първия на Майнкрафт. Ако искате още епизоди на Майнкрафт, пръснете лайк бутона, абонирайте се за канала с камбанката, за да не изпускате следващите видеа. Аз бях Здравко и се чуваме много скоро. Чао, чао!